абсурдни неща. Намесва се вътре и TV7 в това обвинение. Как се казва, създава се впечатлението, това направи паралела с миналото, че определен прокурор или следовател тръгва срещу мен да постига обвинение, като търси нещо да намери. Еди кой си член и какво си, после се окаже, че не е той член друго. След това се търси трето, след това четвърто, пето. И аз вече виждам, че има серия, то ще търсят какво ли не. Могат да му обвинат и за пожарите в Сакар, примерно. Въпреки, че съм си бил в София последен. Няма да се очуда да му обвинат за каквото и било вече. Очевидно се търси всяко нещо, където просто да дърват серия от обвинения. Очевидно е, че те не могат да издържат през никакъв съд, но се прилагат мерки, които целът за въздействие, психологически натиски, това да окаже отрицателно влияние върху медиите и върху всичко останало. Просто, ако говоря до другите неща, за които стана дума, аз винаги съм си плащал данъците. Никога не съм закъснял и с един ден в цялата история. Както ви казах, имам и данъчни ревизии. Аз се твърдат неща, които нямат нищо общо с реалността и с фактологията. Всички знаят, че аз съм участвал, помагал съм, консултирал съм, когато се развиваше TV7. Тя беше създадена, мои приятели, като човек, който ръководеше TV7 беше моята съпруга Диляна Грозданова, от най-известните телевизионни журналисти, която създаде и развие една хубава, интелигентна градска телевизия. Последствие аз се опитах да помагам, консултирах, помагах цялата тази дейност, като исках тя да получи съответни фирми лицензии. Провеждах срещи, помагах